Всичко това, което ви предлагаме отново за 100% косметическо настроение, тази вечер подваря отново за Диодора от Ангел и компания, специално чрез Розен Беш, Слави и Нели, само за теб. Както казах, крието твърде лично и честно. Няма време да се държа прилично. Ти си като нежен знак, ти да казва ама, като не откъсна аз, но без теб. Искам да си беди аз, да те усетя, всяка нощ и всеки ден само. Много специално хорето за Слави. Ето моето сърце, ето моята душа, ето аз ти държа на всичко, ти какво ще ми дадеш? Ето моето сърце, ето моята душа, ето аз ти давам всичко, ти какво ще ми